Конституционният съд беше сезиран от депутати от групата на ГЕРБ СДС. В искането те настояваха за отмяна на решението на Народното събрание, защото процедурата за избор на председател на КЕВР е започнала при едни условия, а е завършила при други, а самият Станислав Тодоров не отговарял нито на заварените, нито на променените условия. След решението на Конституционния съд от опозицията поискаха незабавен избор на нов председател на енергийния регулатор. КЕВР не може да взема никакви решения в момента. Всяка от страните, която има интерес, може да събори решения на КЕВР, взети от избирането на противоконституционния председател до сега. Нали знаете какво означава това за българската енергетика? Ако следващата седмица не бъде избран нов председател на енергийния регулатор, КЕВР може да остане без началник поне 3 месеца, обясни Делян Добрев. Председател на КЕВР се назначава от парламента. Ако след 10 дни президентът разпусне Народното събрание, това означава, че няма да има председател още поне 3 месеца, аргументира се Добрев.